Така, значи аз се казвам Агата Манолова, доцент съм в Техническия университет, факултет по телекомуникации. Както вече ме представиха, направих моя 5-месечен тур или стаж в университета в Арканзас, в Литъл Рок, при една прекрасна професорка, Елфана Миланова се казва, която ми даде много възможности и да работя по различни проекти, да работя с студенти и едновременно с това, как да кажа, да разширя научната работа. Тук започна малката идея, която беше да разработим начин, автоматичен начин за разпознаване на човешки емоции чрез използване на различни алгоритми, свързани с компютърното зрение. Благодарение на нея имах възможност да разширя знанията си, които имах тук от България. Тя ми даде възможности, които щеше да ми бъде много трудно да успея да ги свърша от българска страна. Даде ми възможност всъщност и да се запозная с много хора в щатите. Едно от местата, на които бях, беше Карнеги Мелън, лабораторията по компютърно зрение. Един от алгоритмите, които използваме тук, е благодарение пък на тях. Така че надявам се да успея бързичко и така без да навлизам в много подробности инженерни, предполагам, които ще бъдат по-скучни за повечето хора, но ако имате пък някакъв допълнителен интерес за повече детали, не се предсняйте, ще ги обясним нещата. Сега, това, което нас ни интересува. Понеже ние сме инженери, а пък емоцията е нещо, което всъщност се определя по-скоро от страната на психологията, от медицинска гледна точка, ако щете, как ние от инженерна пък гледна точка преглеждаме и гледаме какво означава за нас емоцията и как бихме могли разпознаването на тази емоция да я вкараме в отношенията човек-компютър. И сложих в моята презентация тук за днеска така няколко термина, които са от значение за нашата работа, защото когато кажем емоция, емоцията, която изпитваме е нещо, което е предизвикано от обстановката, нещо, което ние изразяваме не само чрез лицето си, а с гласа си, с поведението на цялото си тяло. Така че определянето на самата емоция като такава не е еднозначно. Както тук се вижда, зависи от времето, зависи от самия човек, как ще изрази, да зависи от културата, зависи от нацията. Тоест, елементите са различни и много проблематични, особено когато се мъчим да направим една универсална система, която да разпознава, нали, какво даден човек изпитва в момента. Друго, което ни интересува, е съответно как се разпределят нещата от терминологична гледна точка, защото, както казах, емоцията е едно цялостно изражение на поведението, но реално погледнато ние това, което нашата част, която ние се занимаваме, е всъщност как изразяваме емоцията с лицето, т.е. expression recognition или разпознаването на самия израз на лицето, как лицето изразява емоция и това се съсредоточава, оттам се съсредоточава нашата работа. Основно, защото работиме с разпознаване на лица. И реално погледнато, нашата идея, спазвайки един психологичен принцип на Екман, е да разделиме универсалните емоции на 7 на брой. Ярост, отврат, страх, щастие, тъга, изненада и съответно неутралната за емоция в, как да кажа, отделни групи. А защо са избрани тези групи? Ами защото те са универсално разпознаваеми, независимо каква е културата, независимо в коя държава се намираме, а пък и рано погледнато те са интегрирани повечето от тези емоции, още от най-ранна възраст. Като се усмихне бебето е ясно, че е щастливо, така че в повечето случаи лесно се разпознават тези елементи. Сега, но това, което нас ни интересува, всъщност как една машина или един компютър в нашия случай ще разпознае емоцията. Да. Основната идея, на която се спираме ние, е, че всъщност, изразявайки емоцията чрез лицето, ние движиме различните мускули по него. И разделяме лицето на отделни части, като съответно тези части са очите, веждите, виждате цялата горна част на лицето, включително с носа, брадичката, устните, т.е. всичко има движение, то не е стационарно. Ние изразяваме емоцията си чрез всичките тези отделни мускули, те са десетки, сега не си спомням колко мускула бяха на лицето, които съответно ги движим, за да изразим дадената емоция. Т.е. ние бихме могли да определим, че
израза, да изразим, например, щастие, като се усмихнем, ще се промени формата на устата, ще се вдигнат очите, примерно. Ако сме изненадани, веждите ще се вдигнат нагоре, нещастните хора надолу устата. Тоест, може да разделим лицето на отделни части, които се наричат action units в нашия случай. И съответно една емоция е един набор от дадени парчета от лицето. Улесняваме си работата, защото реално погледнато машината, за разлика от нас, много по-трудно би могла по някакъв друг признак да каже ми дадения човек, който в момента работи с мен, е щастлив или не, той изпитва нещастие или много е сега в момента ядосан, иска да направи нещо лошо. Така че основно разделяме лицето на части. И сега, хубаво, разделяме го на части. Идеята е вече как отделните части ще допринесат за отделянето на, за определянето, за разпознаването на дадената емоция. Ако така трябва да говорим, и се вижда, нали, когато сме тъжни, както казах, ето ги надолу очите, устата леко увиснала, нали, така, сменят се, самото лице така някакси върви надолу, ако може да кажем, ето виждате страх, изпъкналите очи, леко полуотворена уста, примерно, за изненадата също нещо може да се каже, но както казах, отделните части са комбинация, тяхната комбинация дава финално израза на емоцията. И сега стандартният подход, който се използва, понеже идеята да го правим в реално време, е имаме камера, свързани сме с или с таблет, или с мобилен телефон, или с компютъра, с камерата. Съответно, трябва камерата да намери лицето. Това трябва да го отделиме, лицето. Това са първите стъпки, има различни подходи за тази работа. Няма да ги изборявам, те са десетки, ние използваме някои от стандартните, като Вайола Джонс, например. След това да го отделиме това лице, защото нас не интересува всъщност самото лице, нито врата, нито ръцете в момента, само лицето. И съответно върху лицето вече да направим самото разпознаване, като обучиме ни модели, машинни модели, които съответно ще ни позволят в последствие, когато в реално време дойде един човек и застане пред съответната машина, да кажем, о, да, добре, ти си в момента, усмихваш се, значи си щастлив. Така. Сега, ние сме един екип от няколко човека. Исках така да ги представя, защото колегата, той, който има един от сериозен принос в цялата работа, го помолих да дойде с мен, за да го представя и съответно той би могъл да говори с доста детайли за новите разработки, които в момента правим в нашето направление. Естествено, нашите ръководители, които пък много ни стимулираха и ни помагаха през цялото време за новите неща, които ние пък предлагаме, а те ни помагат отзад. Един пък от колегите, който в момента също работи в Карнеги Мел в Computer Vision лабораторията, с който сме много горди и се надяваме, че като се върне ще донесе и тази нови идеи, с които да продължиме нашата работа. И какво беше едно от основните неща, които така успях да започна, когато бях в Лидъл Рок заедно с професор Миланова. Благодарение на нея, всъщност, ние направихме едно сериозно проучване, за да може да тръгнем от някъде, защото възможностите пред нас бяха много, но трябваше да се спрем в нещо конкретно. И благодарение на нея се здобихме с една много специфична база данни, която ни беше страшно необходима, за да може да разработим нашия алгоритъм. Тази огромна база данни се състои от, ще ви покажа данните след малко, от няколко стотици хора, които вземат в специална ситуация, в смисъл зала, вземат определени от тези 7 емоции и съответно имаме една огромна база, която ни позволява пък ние да обучиме методите, с които ще работим. Ето, тук съм ги изборила, значи има 337 потребителя в момента, които са заснети от различни гледни точки. Това е също много важно за нас, защото човек никога не седи така. Нали? Ние постоянно движим, т.е. не сме стационарни и съответно пък тази огромна база данни, виждате, има над 750 000 изображения. Необходимостта от това е, че ние искаме да разработим един универсален метод, който съответно няма да бъде ограничен от цвят на кожата, от осветеност, от позицията на главата в пространството. Тоест, на нас ни трябва максимално голяма база данни, която да покрие някои от тези ситуации, в които в реално време бихме могли да попаднем. И сега, направила съм няколко клипчета, т.е. две клипчета в нашия случай, за да ви покажа разработката, която направихме с колегите и как нашата система реагира. Заснето е с Kinect една камерка, понеже не бях сигурна дали мога да донеса нещата, затова реших да заснема клипчета.
Искам да видя дали ще успея да ви пусна. Първо моята разработка. Добре. Ето, виждате, ключовите точки са с зелено. Няма проблеми, разпознаваме през очилата. Отгоре се вижда позицията на главата в 3D пространството. Ето тук са в момента опитите, които така се опитвам, нали, да изразя щастие и нещастие. И виждате, тук сме се работили с колегите, дали може да направим и съответно атрибутите добавим, да разпознаем какъв е пола на потребителя, дали носи очила в случая, имам ли мустаци, от коя нация бих могла да произлизам. Това са, ето го, вече и колегата тук, той по-хубаво ги е изразил емоциите. Виждате, важните точки са отбелязани на самото лице. От тях ние имаме възможност съответно да изкараме резултатите. Да, вижте, още ето доста успешно. Всичко това е в реално време. Снима се камерата и съответно ви дава отдолу резултатите. Затова от време на време им виждате, има леки вероятности, нали, да се променят, да не е точно, но с червено е най-вероятната емоция, която потребителя в момента изпитва. Дадената разработка, която ви показваме тук, е част от един много голям проект от последна рамкова програма, с която работим, и затова тук съм сложила един application като резултат, с който работим с ни 13 различни университета и фирми. Проектът се казва UO for Active Long Living. Идеята на този проект е да се разработи една стена, в която съответно да бъде позиционирана в дома на възрастни хора, които страдат от определени, примерно, когнитивни болести, вероятност Алцхаймер, нали, в по-начални стадии, които възрастни хора съответно нямат някой, който да се грижи за тях. Идеята на тази смарт стена е съответно да проследява всекидневния начин на живот. Ще ви пусна след малко едно клипче, за да видите всъщност какво представлява. Да проследява всекидневния начин на живот на дадения потребител, да му предлага, да поглежда дали си е взел лекарствата, дали се храни на време, дали е станал, примерно, т.е. има ли някакви спешни ситуации, защото в цялата къща ще има и сензори, които са свързани с стената. Това е един огромен проект по седма рамкова програма с финансиране някъде около 10 милиона евро. В момента ние сме във втора година и до края на тази година ще изкараме прототип на системата. Частта на нашата група, и в това число естествено на и останалите колеги, ние се занимаваме с разпознаването на лица и на емоции, както вече казах. Като идеята е, че когато един човек е стресиран, когато той е нещастен, възрастните хора, те се изолират, нямат връзка с външния свят, спират да се движат, спират да си взимат лекарства на време, забравят, спят повече и тяхното физическо състояние в процеса на време ще стане по-лошо, т.е. те няма да, как да кажа, да имат желание за живот. Та идеята на нашето приложение, което е част от тази стена, е всъщност да проследява това емоционално състояние на потребителя и да му дава възможност, ако се види, че има някаква дегресия, нали, да му дава възможност да с позитивна, positive reinforcement, да го върнем обратно, да му дадем, как да кажа, възможност как да се почувства по-добре, или пък в случай на нужда, естествено, да се свържат с медицинския персонал. Другия голям проект, който е скорошен, сега ще стане една година, той е в началото, е един проект по фонд научни изследвания, с който работим един голям екип от хора, в който съответно пък основната част е отделена на отношенията човек-машина, като съответно задачата ни е тук пък да помогнем на потребители, които имат проблеми с горните двигателни крайници, които трябва да правят рехабилитация, но идеята е да си правят рехабилитацията вкъщи. И съответно да проследиме дали по време на рехабилитационните движения, които правят на задачките в виртуалната реалност, защото ние им създаваме една виртуална реалност, която вместо да прави репетитивни движения, от които му е много скучно и по някое време ще му мръзнат. Ние примерно казваме ми сега, ето ти, влизайки в виртуалната реалност, играеш тенис с приятели или пък примерно баскетбол, които изискват, нали, повишаване на мускулния тонус и дават някакви задачи на дадения човек, който трябва да ги извърши. Та в процеса на работа, обаче ние трябва да следиме как изпитва, как човека реагира, т.е. изпитва ли болка или не, за да може да калибрираме системата. И тук влиза в роля, естествено, и моя колега, който пък основната му задача беше да разработи система за pain detection, която отново е свързана до някъде с изпитване на емоция, защото болката
отново променя лицевите характеристики. Тоест, то е много свързано с изпитването на емоция. Така че искам много набързо да ви покажа какво представлява ИОЛА, защото много хубав проект. Надяваме се, че така, ще влезе по домовете на хората след известно време. Много партньори от цяла Европа. Така, ето го потребителя, който си влиза вътре в системата. В момента получава информация, независимо къде се намира. Ето му дома как изглежда. Ето е смарт стената. Така, сензори в цялата къща. Сензори за пожар, за наводнения, стандартни. Така, ето го и Лола, ето го потребителя. Така, който съответно се гледаме дали си прави, примерно, гимнастиката. Ето трябва да прави определен брой крачки на ден. Може да излезе и навънка. Сега тук клипчето е само за потребител, който е вкъщи. Така, има преносими сензори върху него. Така, даже и звук има. Така. Виждате, в момента изпълнява различни задачи, как се чувства, дали си е взел, колко е спал, взел ли си е лекарствата, колко крачки е направил днес, подходящо ли е това за него. Даваме му тук congratulations, много добре, браво на теб, айде сега още малко. Добре, кои са му любимите предавания, пък социални мрежи да се свърже. Нали? Тоест, постоянно да не се чувства сам. Тоест, да има винаги контакт с... как да кажа, с това, което го заобикаля. Да не се чувства изолиран за това, че в момента, нали, няма кой да се грижи персонално за него. Но идеята на тази система е тя да позволи да намали тежестта, финансовата тежест върху съответно всичките здравни осигурителни системи, поради простата причина, че за всеки един възрастен човек, за който друг трябва да седи вкъщи да се грижи, този, който трябва да се грижи, се губи като работна сила за държавата, той спира да плаща данъци. Съответно, и поради тази причина идеята е точно да се добавят такива. Ето виждате колко часа е спал днес, какво е хапал, колко време е бил пред телевизора и е седял. Така, следим цялото развитие на неговия живот. Сега, има и момента, естествено, че доста хора ще кажете, да, ама аз такива работи вкъщи не искам. Не искам, нали, други хора да знаят за какво става въпрос, нали, в моя живот, но пък трябва да си представим и двете страни, и позитивната, и негативната, съответно, за да можем да преценим дали самата система е подходяща за нас. Така, добре, за да не губя повече време, бих искала да ви покажа разработка на колегата. Ето е тук как изглежда за pain detection. Тук в нашия случай имаме една голяма база данни, в която хората ги караме да си вдигат ръката, имат болка в рамото. И съответно те изпитват, виждате как се променя лицето, сгърчва се, променя се. Така, той направи страшно много работа, що се отнася до цялото отделяне. Сложил съм така няколко алгоритъма, за да ви покажа, че не е лесно, колкото изглежда така с прости думи обяснено. Резултатите са много добри и доволни сме от това, което сме постигнали. Надяваме се, че ще продължим работата. Само че каква ни е сегашната цел? Основната ни цел в момента е мултимодалност. Какво значи мултимодалност? Това е комбинация от различните усещания, защото емоцията, както казах, не е само лицето. Емоцията е и чрез гласа, т.е. гласово разпознаване, емоцията е чрез цялото поведение, т.е. движението на тялото, т.е. идеята е да се комбинират в момента всичките тези данни и съответно да можем коректно да направим една комуникация човек-компютър, която е максимално близка до естествената, защото ние хората комуникираме помежду си с жестове, с глас, с лице, с поведение. А докато сега в момента, както виждате, аз трябва да ползвам клавиатура и мишка, а не примерно да ръкомахам или примерно да махам и съвсем лесно, нали, да става движението. Естествено ли само да си мисля, мини на следващия слайд и да минава на следващия слайд. Така че основната идея е това. Да направим максимално близо до човешката комуникацията, която в момента имаме с машините. Максимално близо, т.е. да бъде нещо естествено, а не както в момента възрастните хора да не могат да се справят с дистанционното на телевизора и да се чуят по половин час, абе кой бутон беше да натисна и къде да отида и какво трябва да направя и да звъниме, нали, по телефоните и се чудим и сега как беше, ми заключих си GSM-а, не мога да го отключа. Та, основно, както казах, е всичките тези
начини на връзка между, особено сега с навлизането на новите технологии, които са всекидневна част от нашия живот и ги ползваме постоянно, да можем да генерираме по един естествен начин и да не смятаме технологията за нещо чуждо. И това, че примерно носим, да кажем, гривна, която измерва броя на крачките, или пък примерно имаме устройство, което примерно следи за биенето на сърцето и така нататък, да ги смятаме за тези неща за естествени, т.е. технологията да стане част от живота ни, без да обръщаме внимание, че тя е нещо външно, нещо странично. Така, много ви благодаря за вниманието, надявам се, че бях кратка и интересна, без да заземявам много формули. И ако имате въпроси, с удоволствие бих се опитала да отговоря на тях, стига да е в силите ми, естествено. Така.